Здравейте! Сега ще ви покажа как да си качите книга на български на вашия Kindle американски, така да се каже. Значи тук съм отворил тази страница читанка.info. За случая ще изтегля някаква книга, да кажем, на изток от Рая. Ето я, Джон Стейнбек. Аз лично тегля тези EPUB форматите, тъй като ми става и за телефона. Така. Отварям. Ето, даже съм теглил един път преди малко за проба. Отварям книгата. И след това пускам тази програма, която се казва Калибре. Калибре. Така, откъде може да стегне тази програма? Калибре. Ето я. Калибре-ebook.com. Ето това е. Тук има download. Избирате си операционната система. В моя случай е Windows 64 бита. Сваляте, инсталирате на компютъра и я пускате. След като я пуснете, тя се зарежда от това нещо. Без, разбира се, тези книги, които аз съм качил в нея. И сега намираме си нашата книга, която сме свалили от интернет. Ето я. Прехвърляме просто е така с влачене, drag and drop. И тя автоматично се добавя към нашия, към нашата библиотека. Ето вече има Джон Стейнбек, тук има картинка отстрани и така, откъде се е свалила и така нататък. Сега, идва най-важният момент. Трябва да качим книгата на нашия Amazon Kindle. Това става пак с влачене на книгата към въпросния бутон, само че тук този бутон в момента липсва, защото аз не съм си включил Kindle с кабела към компютъра. Сега ще го направя. Ето сега включвам. Оп. Изчаквам малко. Да, веднага се отвори прозорчето и както виждате горе се смениха бутоните. Това не ни трябва тук. Това е паметта на Kindle. И сега идвам от тук. Хващам с лявия бутон на мишката името на самата книга и отивам на... А, всъщност не беше така, това беше старата версия. Ето тук отивам на направо на изпращане към устройство. Ето така, хоп. И сега, програмата казва така, няма подходящи формати и ще искате ли да се автоматично конвертира тази книга, нали, за да бъде изпратена към устройството. И аз казвам yes, което на български да. И тя се конвертира. Мисля, че вече... А не, тук има отстрани, показва, че работи. Ще изчакаме малко. Ето. Готово е, качено е, тук се появи на устройството, че го има и тази книга има на устройството. Сега ще отида да отворя самото устройство, ще го изключа от кабела. Така, изключих го и да видим има ли книгата. Има я, на изток от Рая, Джон Стейнбек, и започвам да чета. Това е цялата процедура. До скоро! Дано съм бил полезен.